хора, днес ще играем на лаг. Не знам дали ще заеди скоро, обаче. Не да пробваме. Айде. Зарежда. Yes! Се получи, хора. Само да ви кажа, че съм, че току-що се инсталирах от това. Ами, това е мега добро приложение. Това не е реклама. Само да преместя през камера. Кога пречисках си тоже. Айде бе. Кожата е кава. От кава. Не. Червената. Червената. Да, наистина, обаче няма да стане днес като се речи. Ой, на 5-та минута не да се речи. Става.
Ty što misliš o bubi još češće? A, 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 cotku, cotku. Mamo! Thank you.
Ciao.